Бе, ка пищина в Катар, ка те запищил. Запищил всичко, ка те. Долу, бе. Той не знае, кремо говориш български. Дай парите, аз тук запитват, всичко се чува тук. Чакай, чакай малко, брат. Чакай тока, дай. Делото дава до сега 150 и продължава. Чакай малко. Има глас. Не обичай делото да ми лагава без зоника. 200 лева да на дядото и бабата, 250. Още 50 дай. Още 50 дай. Ето пълната пенсия на нейната 150, неговата. Чакай, мощ. Чакай, аз снимам да... Дай 40. Ето. Това е от нас, от Господ повече. Колко? Мина. Дядото и бабата подаряват 290 лева. И като им казват да са живи и здрави, това е от тях от Господ повече. Ами, айде, Ники, очеквай дядото. Ако имаше късмет, че ще да има и топки да се раждаш в Америка. Не България. А не България, нали? Да сме живи, брат. Ако успеят, да сметни всички, че за България. Сватовете си, кръстниците също, младото семейство, кръстника, от майката. И всички гости, които са обжили младото семейство. Е, тук поздравяваме така, тук се снима всичко. Всичко документирано. Да са живи и здрави най-вече. Да. Здраве да им. Да, Бог да ги благослови. Майката може да каже, че е облекла на дожденяка 400 лева и продължава. Да, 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 ми е на това да звънеш. 50. 100 лева. 120. 140. 160. 180. 200. 200, 220, 240, 260, 280, 300 лева. Скъпи гости, приятели, искам да кажа на всички. И така майката подарява 300 лева и костюма беше на подоженика лично от нея 400 лева. Общо стават 700 лева. Да е живи и здрава майката на полката. Стоп! Да не продължавам още чак. И така майката подарява общо 800 лева да е живи и здрава. Чакайте ме, още имам. Тя е скрит талант. И един златен пръстен за булката. Стават 900 лева. Стават 900 лева да е живи и здрава. Ай, младоженика, че се сърди, ама младоженика, като че ражда булка, те, че има и за мен. Е, тук коментирано всичко. Какво е дал Господ, това е време. Амин, амин, да са живи и здрави. И все така да се разберете, най-важното е това. Айде, един хубав течек, бързо за майката! Дядо, ти можеш да си седнеш вече, взехме ти парите, всичко. Седи си, фини си, на тин.
бабата ни. Една реченица за кръстника. Една реченица. Всичките от оркестъра да си вземат местата. Бързо. И двамата певци. Давай.